Заради драстично завишената цена на електричеството се очаква и поскъпването на кубика вода за потребителите от община Петрич. Това каза за новините на телевизия БАЦ управителя на ВИК дружеството Ивайло Христов. Освен това се наблюдава и завишаване на цените на материалите за ежедневната работа на дружеството, както и използваните за дезинфекция материали, които също са в повишени цени в размер на поне два пъти. Това допълнително затруднява работата ни, допълни господин Христов, като каза, че след направените многократно изчисления, увеличението на цената на водата за питейни нужди е неизбежно, но няма да бъде драстично. Припомням, че за последните 12 години това ще бъде първото увеличение на цената на водата за Петрич. Господин Христов, намираме се в условия, в които така не са много благоприятни както за вас като дружество, така и за нас потребителите. Цената на тока изключително много повлия върху всичко. Това е по веригата, тръгва надолу, се увеличава всичко. Как стои въпроса във ВИК Петрич? Предстои ли увеличаване на цената на водата и как всъщност ще се справите с допълнителните разходи по отношение на материали, на набавяне на вода и дезинфектанти? Да, така е. Цяла България, цялото общество, нали, заради това увеличаване на цената на електроенергията, как да кажа, всичко се покачи. Първо ще кажа не толкова за електроенергията, но материалите, с които работи ВИК за отстраняване на авариите, те се качиха двойно. Продуктите, с които третираме водата, нали, обезпрезетяваме, също се покачиха един път и половина. И стигаме до най-големия проблем, нали, който е ВИК изключително така ползва електроенергия, особено летния период. А знаете, че цената на електроенергията ние ползвахме на 100 лева, тя в момента е 300, т.е. се е качила 3 пъти. Т.е. тази, нали, тази ножица, която е от 100 до 300 лева, трябва по някакъв начин да се покрие. И тук се радвам, че преди около 12 години има утвърдена цена от Комисията за енергийно и водно регулиране, която може да бъде въведена. Разбира се, това ще бъде след консултации с Общинска администрация и Общински съвет, как да подходим. Нали, общината успя за тези 12 години да не покачва цената на водата, но в случая просто няма как, пак казвам това, тази ножица, която от 100 до 300 лева да се, нали, да компенсираме. Ще го кажа така, да речем, ако сме имали 100 000 лева е била сметката за ток, следващата ще е 300 000. Така че ще изпадаме в неплатежоспособност. И как да кажа, нека обществото бъде подготвено за това, че мисля, че няма да кой знае каква да е, нали, покачването, но все пак ще има покачване, защото няма как, нали, да се справиме. Само вижда обществото, че всичко се, нали, всичко се вдигат, както, нали, хлябът се дигне от 1 лев са на 1,50 лев. Така, нали, ние не можем да издържим на тези непосилни сметки за ток. С колегите също съм говорил. Имахме многократни срещи с колегите от другите ВИК-та. Те също имат огромни проблеми. Писа се до министъра, се писа, дори занимахме Държавната агенция за национална сигурност, за това, защото водата все пак е национална сигурност, нали, покачването и цената на тока. Така че сме уведомили всички институции, не само ВИК Петрич, нали, целият бранш. Така че и колегите срещат затруднения и те ще имат проблеми, но те покачват цената на всеки 4 години, а както казах, ние не сме я качвали от 12 години, т.е. те имат един ресурс, който да ползват инвестиции, които няма да направят, да речем, за смяна на водопроводи, а ще си платят електроенергията, а ние този момент го нямаме, при нас не съществува. Т.е. се очаква покачване на цената на водата, за което ние своевременно ще информираме обществеността като цяло, защото все пак хората трябва да знаят какво ще плащат. Очаквате ли обаче вие лично, защото от години сте управител на дружеството, очаквате ли така да има малък отлив от заплащане на сметките за вода предвид по-високата цена, която се очаква и предвид зимата, която предстои? Тя със сигурност няма да бъде лесна за всички. Ами да ви кажа, не, защото цената, не мисля, че там 15-20 стотинки е някакъв проблем. Да речем от една сметка, която е била 13 лева, сега ще е 15 лева.
Нали, не, цената, покачването на цената не е драстично. Да речем тук един съседен областния град, Благоевград. В момента там цената е 2,40 и то гравитачна вода. При нас водата, гравитачната, която се ползва, е на 81 стотинки. Дали ще стане 90? Нали, не, покачването не е някакво, нали, такова, както при драстично, да речем, както тока се качва три пъти. Представете ли си ние да обявим цена на водата 3 и нещо? Не. Ние ще говорим за стотинки тук, не говорим за левове. Така че, нали, не е съотносимо ток, нали, вода с покачването три пъти и при нас качи три пъти водата. Говорим за стотинки. По време на вашето управление неведнъж сме коментирали темата и сме изразявали мнение, че ВИК дружеството така доста стабилно стои в момента на пазара. Изплатихте голям заем, което беше огромно постижение и за вас като управител, и за всички служители във ВИК дружеството. Успяхте да се здобиете и с нов багер, който пък е от полза при ремонтните дейности по водопроводната мрежа в общината. Сега обаче тази трудност ще бъде поредното препятствие, с което трябва да се справите. Вашата гледна точка, ще успеете ли така с общи усилия? Ами, надявам се. Винаги съм работил добре както с общинска администрация, така и с общински съвет. Мисля, че ще намерим така заедно решение как да се справим с това нещо. В момента предприятието, така с удоволствие ще кажа, че то е на нула, нали? Нямаме задължение към никого. Надявам се пак да не изпаднем в тази ситуация, която беше преди 3 години, 3 години и половина, когато имахме 1 милион 700 хиляди лева задължения, нали, пак да, тук, как да кажа, да оцеляваме. Тоест в момента се движим добре, служителите получават техните заплати, дори, нали, всяка година знаете, че минималната работна заплата се качва. Януари месец пак очаквам покачване на минималната работна заплата, т.е. и това перо, нали, се покачват, нали, разходите за заплати, така че мисля, че ще се справиме. На този етап не ни заплашва режим от каквото и да е естество. Предстоят сега и дъждовен сезон, което пък ще улесни малко и вашата работа. Да, надявам се. Нали, колкото по-рано тръгнат дъждовете, това означава, че ние спираме помпите, т.е. няма да ползваме, нали, електроенергия, и ще ни бъде по-леко. Дори да речем от 1 януари да се качи, нали, тази цена. До тогава, ако има, нали, така обилни дъждове, няма да ползваме помпи. Но да не забравяме, че има села, които са целогодишно на помпи. Те се знаят. Карналово, Михнево, Старчево, Рупите, генерал Тодоров и така нататък.